това, което с екипа целим и върху което работим, е да има в нашия спектакъл да балансираме елементите на добрия театър, които са мисъл, въображение, действие и поезия. Ето тия четири елемента, ако ги има, аз смятам, че сме си свършили добре работата и зрителя като дойде, нали, ще прекара час и половина, които са плътни, интензивни и да си заслужават, нали, да си заслужава това време да го сподели с екипа, с актьорите.